че ние сме чисти българи и не знаем... Диана Прот обявява месец на сияйното лице. Хидратейшън. Извинете за това, което се случи, за рекламата, която се пусна. Да, беше супер яко, защото... Ние учим в Добрич Любен Каравелов. Средно училище Любен Каравелов. Втори клас. Не втори, ами пети. Да. Изглеждаме малки, ама... Да, много сме на